Добър ден, добро утро, добър вечер, когато и да слушате този епизод. Как сте хора? Почти никога не ви питам, между другото, от началото, което може би е малко грубичко от моя страна, въпреки че просто говоря на камера. И вие няма как да ми отговорите преди да кача този епизод, но защо пък не? Много се кефя, че времето вече се затопля, че предстоят по-топли и по-топли дни. Thank you, Jesus! Между другото, бях в Албания онзи ден. За един уикенд отидохме с приятели. Съчетахме го с това да посетим една конференция и беше наистина брутално яко. Може би до някъде се чува, но гласа ми си го изгубих на тази конференция, докато пяхме и ми е малко трудно да говоря, но това няма да ме спре да запиша този епизод, тъй като темата е доста интересна и отново темата я избрахте вие, тъй като гласувахте в Инстаграм. Дадох ви избор за няколко теми и за тази имаше най-много гласове, така че ще се радвам да споделя историята си. Скачам веднага в темата, защото по принцип, когато слушам подкаст, не обичам да се губи много време. Темата е как от мюсюлманство стигнах до християнство. За тези от вас, които не знаят, аз съм израснала в мюсюлманско семейство, но никога не е била налагана или толкова практикувана самата вяра. По-скоро традициите, които са се предавали от поколение на поколение, са се спазвали, но не съм не съм израснала в семейство, което наистина е отдадено на исляма, на вярата. И да, това е бекграунда ми. Като цяло, още от малка съм се усещала, че имам някаква чувствителност към това, тогава го наричах интуиция. Наистина усещах как за някои неща имам разпознаване. Например, когато се запознавам с някого, от 3 до 5 минути мога да преценя вече с този човек дали ще сме си близки или не. И не само това, като цяло присъствието на човека го преценявах доста добре и можех много добре да разчитам и стаята, когато влеза някъде. От малка имах тази добра интуиция, ако мога така да я сложа в кавички, тъй като сега вече знам, че това е Святия Дух. Някъде, когато бях, може би на 9-10, може и малко по-голяма да съм била, но ходих в нещо като училище за изучаване на исляма. Спомням си, че там, където живея, до нас имаше джамия и организираха точно такова изучаване за деца. Учихме арабски и се учихме как да се молим. Учихме молитви и не само, но като цяло беше наистина изучаване на религията. Това наскоро всъщност Бог ми го припомня, аз въобще го бях забравила като спомен. На по-късен етап, когато се преместих тук в София, аз се преместих 2020 година, всъщност официално заживях тук 2022, края на 2022, но от 2020 година идвам в София, тъй като се бях записала тук да уча в университет. И какво записах според вас? Записах арабистика. Арабски език, изучаване на арабски език и изучаване на исляма, тъй като те вървят ръка за ръка. Също тогава страшно много влязохме в подробности да изучаваме исляма. Година и половина по-късно обаче аз прекъснах, тъй като тази специалност не ми харесваше. Но пък Бог е знаел какво е правил и това съм сигурна, че е било част от плана му, тъй като сега имам много повече разбиране за разликата между мюсюлманската и християнската вяра и всъщност как мога да послужа на хора, които се чудят или пък имат някакви въпроси или пък са като мен израснали в мюсюлманство. Тези знания със сигурност са много ценни за мен. Какво обаче се случи в живота ми 2020 година, когато всъщност ни хитна COVID. Това определено обаче е било промяна за абсолютно всички. Смятам, че COVID, колкото и да беше лош, толкова беше и хубав, тъй като на мен специално ми отвори очите за много неща. Когато удари COVID, това, че аз бях постоянно в къщи, на мен много ми пречеше, защото аз тогава не се разбирах особено с родителите ми. Също така, по принцип,
Тогава бях по-екстровертен човек, обичах да съм около хора, бях в така сравнително голяма компания и всеки ден излизахме. И това, че изведнъж ни затвориха и не можех да излизам никъде, това може да си представите по какъв начин ми повлия. Съответно, от 2020 до 2022 година доста се бях изолирала. И не комуникирах с никого. Дори с семейството ми толкова не комуникирах. Спомням си, че тогава те не знаеха как да достигнат до мен, как да се общуват с мен. Аз единствено се бях съсредоточил върху това, което се случваше в главата ми. И да, реално след като завърших, тъй като аз завърших 2020 година, а, ходих да работя на морето и там може да си представите горе-долу каква е обстановката. Изкарвах си пари, нямаше никой около мен, който да ме контролира или да се притеснявам, че дължа някакъв отчет на някого. Та съответно разполагах с пари, имах компания, излизахме на дискотеки, стояхме до много късно. Не съм се напивала, между другото, не съм прекалявала с алкохол или наркотици или нещо подобно, но определено поведението ми не беше окей. Също и мисленето ми. Тогава наистина бях много депресирана и заради това, че всъщност бяхме затворени и изведнъж аз отидох на морето да работя и там вече видях някаква свобода. Това не ми се отрази добре. Тогава мислех, че съм добре, но не ми се отрази добре. И чакайте сега да не изпусна нещо, че малко се завъртат нещата. Като се прибрах от морето, значи това е било 2021. Аз 2021 отидох да работя. Като се прибрах, бях също толкова изолирана, колкото и преди да отида. Реално се завъртя също нещо и аз се чудех какво ми има, защо не се чувствам добре. Абсолютно всеки ден се събуждах с някакво притеснение. Имах проблеми с хормоните тогава, защото очевидно, когато не си спокоен, особено при жените, това страшно много играе роля при хормоните и имах и здравословни проблеми. Бях се вмънячила по това да тренирам, да съм слаба, да цялостно как изглеждам. Супер много се бях вмънячила, защото мислех, че там ми е стойността. Реално, колкото по-добре изглеждах, толкова по-добре, толкова повече ще съм харесвана, толкова повече ще бъда одобрена, толкова повече ще бъда искана и така нататък. На всичкото отгоре и бях страшно влюбена. Наистина бях на ръба на обсесив влюбена и като наистина обобщим всичко това, което се е случило, т.е. бях в депресия, наистина бях притеснена през цялото време, бях до толкова влюбена, че смятах, че този човек определя моята стойност и правех всичко, за да бъда харесвана. Като ги съберем всичките тези неща, няма как да излезе някакъв положителен резултат. Та съответно започнах да ходя на психолог. И определено психоложката, при която ходих, ми беше отворила очите за някои неща, но честно да ви кажа, нямаше нужда от това душата ми. Нещата, които тя казваше, имаха логика, но това по никакъв начин не повлия на сърцето ми, на това, което изпитвам вътрешно. Та какво реших да направя аз? Реших да започна да се ровя из религиите, като съответно, както ви споменах, аз тогава изучавах исляма заради университета, в който ходих, но някакси никога не съм го усещала близо до себе си. Не съм го усещала като своята идентичност, въпреки че съм израснала в такава атмосфера, нали, това се е почитало и така нататък. Никога не съм го усещала на сърце, никога не съм дори и изявявала толкова желание да изпълнявам всичко, което има като заповеди в исляма, защото ми се струваше твърде ограничаващо някакси и сякаш трябва да правиш твърде много, за да заслужиш одобрението и обичта на Бог, които по принцип не трябва да бъдат заслуга. И тогава конкретно изучавах, нали, исляма заради
предметите, които имах в университета и все повече не виждах някакси смисъл. Не исках да се доближавам до това. И за това какво направих аз? Отидох в будизма. Така. Имам мнение по въпроса, но тогава това, което правих е, че започнах с медитации, започнах да чета някакви книги за ведите, как да живееш в хармония. И отново, както в исляма и будизма е свързано, нали, вярата е свързано с това да извършваш дела, за да достигнеш някакъв душевен мир. Та, премествам се аз в София 2022 година. Тогава вече бях започнала да имам лек интерес към християнството. Аз търсех истината. Търсех я в исляма, търсех я в будизма и нали, не се интересувах толкова много от всички религии, защото те са страшно много, но тази, която знаех, нали, освен мюсюлманството и будизма, беше християнството. И съответно бях решила, че за сега, нали, правя си медитациите, усещам някакъв мир, но искам да разуча и християнството. Затова започнах да чета Библията и започнах да я чета от Стария Завет, което не препоръчвам на никой, който започвате първа да чете Библията. Ако започвате да четете първа Библията, ви препоръчвам първо да минете Евангелията, за да се запознаете с Исус Христос и живота му, и след това лека по лека вече може да почнете някакъв план, по който да четете и останалите книги. Така както и да е, това беше ноут. Да, започнах да чета Библията и въпреки, че бях започнала от Стария Завет, ми беше страшно интересно. И освен, че ми беше много интересно, също така и бях започнала да усещам този мир, който търсех и който не намирах в исляма и будизма. И не знаех защо. Имах един разговор с един приятел, който той всъщност ме насочи да започна първо от Евангелията и тогава бях спряла да чета Стария Завет и преминах към Евангелията, което всъщност направо ми отвори очите за толкова много неща. Но все още се чувствах празна, все още се чувствах така депресирана, имах още притеснения, бях много самотна. Бях страшно самотна хора, бях се научила да ходя на кафе сама, да ходя на ресторант сама, да ходя на кино сама, да правя всичко, което бих правила и с приятели, само че сама. Наистина това беше периода, в който бях изолирана и сега вече знам, че това е бил плана на Бог, тъй като той се опитва да ми се разкрие лично, без да има някакви разсейвания около мен. И аз го търсех, наистина исках да го познавам и се радвам, че Бог е бил толкова търпелив в този процес, нали, към мен, за да мога да достигна до него. Но когато започнах да чета Библията, както ви споменах вече, не бях напълно удовлетворена. Все още се мъчех с много нали, гадни мисли. Тук може би е добре да спомена, че съм се борила и с самоубийствени мисли. Също така имах сънни парализи, които страшно много ми ограбваха мира и радостта, защото всяка вечер аз като си лягах, имах чувството, че ще изпадна в сънна парализа и ме беше страх дори да спя. Беше ме страх да си легна и да заспа спокойно, защото си мислех, че ще изпитам отново сънната парализа. Бяха наистина отвратителни. Беше наистина отвратителен период, в който аз нямах спокойствие и сънната парализа, за тези, които не знаят, буквално означава мозъкът ти да е буден преди тялото. И не можеш да мръднеш, не можеш нищо да направиш и се проявява по различен начин, но при мен конкретно, когато имах сънна парализа, аз виждах фигури. Виждах фигури, които ме притесняваха, които дори са притискали гърдите ми, за да не мога да дишам. И си беше доста страшничко, но слава на Бога, освободена съм от това нещо, тъй като Святия Дух вече живее в мене, който наистина ме изцели и ме освободи от този страх, който съм имала. Но това беше на по-късен етап. Така какво се случи? В онзи период, в който все още не усещах този мир и имах страх в себе си,
не знаех коя съм. Едновременно с това, както ви казах, наистина бях много влюбена и исках този човек до себе си, но сега виждам вече, че е нямало как да стане, но изпитвах страшна любов към него. Наистина не мога да ви опиша колко много го обичах този човек. Той беше първата ми любов и до ден днешен имам любов към него, но не искам да сме заедно. Той вече е семейен, радвам се за него, наистина го благославям го във всяко едно нещо, но тогава за мен беше много истинско а, това, че изпитвах болка в сърцето си. Наистина, това беше най-ужасният период в живота ми, а, тъй като не само бях отхвърлена от него, но и това, че аз не получавах същата любов от среща, беше... Дори не мога да го облека в думи, освен това да ви кажа, че беше най-болезненото нещо. Беше наистина... Ух! Няма да ревем сега. Няма да реве. Гледам си в момента плаката, на който пише "Кораж, кораж, мое мило сърце на молец". Преминала съм го този период, но... О, вау! Не очаквах това да се случи. А, но Святия Дух ми напомня колко много той ме е обичал в този период. Отивам да си взема кръпичка. Така, I'm back. Възстанових се. Не трябва да си развалям грима. По-рано Святия Дух ми беше казал да не се гримирам, защото може нещо да стане. Аз не го послушах. Look at me now. A joke. Добре, докъде бях стигнала? Да, бях наранена, така. Да, бях отхвърлена от този човек. Но въпреки това, някакси имахме страшно силна връзка, тъй като ние преди това бяхме приятели. И имахме любов един към друг, просто и двамата бяхме някакси счупени. Имахме си своите неща, които носихме и не се получаваха нещата между нас. И аз продължавах да го обичам и смятам, че това е било изцеляващо за него. Смятам, че това е било а, наистина като лек за него, за да разбере, че и той може да бъде обичан, и той може да бъде и да обича, съответно. Както и да е, това вече е друга тема, но стигаме до момента, в който аз не можех вече да понасям това. Не можех вече да понасям тази болка и на всичкото отгоре нямаше и на кого да я споделя. Нямаше с кого да си говоря. Седях си в общежитието постоянно сама и не знаех какво да правя, хора. Наистина беше един ужасен период, в който се чувствах все едно в клетка. И исках да избягам, просто исках да изчезна. Буквално исках да изчезна и не исках да изпитвам тази болка. И един ден си спомням, че една вечер в общежитието пак така се чувствах супер гадно, въпреки че наистина смятам, че правих всичко нужно, което можех тогава. Излизах навън да се разхождам, тренирах, хранех се здравословно, нали, доколкото можех тогава, защото също и апетита ми се беше изгубил. Четох книги, както за личностно развитие, така и за разведряване. Също така, нали, опитвах се да намеря някакъв смисъл за душата си, но все още тази болка не ме напускаше и това беше най-тежкото нещо за мен. Конкретната вечер, хора, просто седа си в общежитието и си цъкам нещо на телефона и видях нещо, което беше свързано с това момче, в което бях влюбена. И това беше последната капка болка, което сърцето ми можеше да понесе. Наистина не мога да ви опиша, това беше с едно предела на силите ми. Това беше най-ниската точка в живота ми и не го преувеличавам. Наистина за мен тогава се усещаше по този начин. Сякаш някой ми беше взел със сърцето и го беше стъпкал и го беше направил на най-микромалките парченца, които можеше да бъде сърцето ми. Просто за пореден път усетих как
този човек просто най-вероятно не му пука за мен и не ме обича по начина, по който аз го обичам и така нататък. И просто се свихна топка на пода и започнах страшно много да плача. Обаче беше на ръба такова да, може би и да припадна, защото аз не бях яла, нали, както ви казах, нямах апетит и съм се сгушила на пода и плача и не мога да дишам от това, че толкова много плача и го усещам физически в сърцето си, хора. Наистина усещах физическа болка в сърцето ми, сякаш някой го беше стъпкал. И тогава до толкова ми беше дотегнало, както ви казах, бях просто на предела на силите си и не издържах. Си казах: Господи, знам, че си истински и в момента ти си ми нужен. Наистина, ако Библията е истина, ако Библията говори, че ти ни обичаш и ако наистина си истински Исус, искам да ми се покажеш, сега имам нужда от теб, нямам никой до себе си. И точно в този момент, толкова ясно си го спомням, просто както плача и съм се свила на топка и една вълна от топлина и любов направо се беше стоварила върху мене. Дори не мога да ви обясня конкретно, но тялото ми просто се отпусна, спрях да плача и усетих един неописуем мир. Наистина за мира, в който се говори в Библията, това, че не можеш да опишеш мира, който ти дава Бог, аз изпитах точно това. Просто сякаш нещо беше паднало като тежест от мен, от сърцето ми, от душата ми. И за мен конкретно тогава дори беше малко плашещо, защото аз до тогава не бях изпитвала такъв мир. И просто Бог ме беше седнал облякал в една прегръдка, в неговата прегръдка. Сякаш се чувствах толкова сигурна, толкова в безопасност, толкова обичана, толкова много мир усещах, че дори не знаех как да реагирам. Аз просто седях на пода. Седях на пода няколко минути и това беше доста късно вечерта. И после като станах, се оглеждам в стаята и не мога да осъзная какво се е случило. И тази конкретна нощ си спомням, че легнах и спах спокойно от толкова много време насам. Наистина имах най-спокойния сън. Без сънни парализи, без притеснение, без да плача всяка вечер в леглото си. Спах спокойно. И тогава всъщност беше като преломната точка за мен да си кажа: окей, очевидно в Библията има истина. И оттам започна моето приключение. Това да опозная Христос като свой собствен Господ и Спасител. И всъщност точно това ни говори Библията. В Ефесяни 1 глава Павел ни казва, че в Исус Христос имаме изкуплението си чрез кръвта му, прощението на прегрешенията ни според богатството на Неговата благодат, която е направил да ни дава изобилно всяка мъдрост и разбиране, като ни е открил тайната на волята си според благоволението, което е положил в себе си. Наистина се чувствах жива. Наистина сякаш се съживих отново, сякаш вече имах радост, която не зависеше от обстоятелства и до ден днешен е по същия начин. И естествено си е път. И това да опознаваш Бог и характера му е като всяко едно взаимоотношение. Може би моята история стига до вас по някакъв начин, това как сте се чувствали. Дори в Библията пише, че Бог е близо до сърце на съкрушените. И това, което изпитах аз тогава, беше това, което Павел говори във 2 глава на Ефесяните, а именно: и съживи вас, когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове, в които сте ходили според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт, на духа, който сега действа в синовете на непокорство, между които и ние всички сме вживяли някога в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите, и по естество сме били чеда на гнева, както и другите. Бог обаче,
който е богат с милост, поради голямата любов, с която ни възлюби, даже когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, ни съживи заедно с Христос. По благодат сте спасени. И в 8 и 9 стих се казва така: защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. И точно тези два стиха буквално обрисуват моят път, именно че чрез исляма и будизма, в който аз търсих някаква логика и правих какво ли не, за да заслужа някакъв мир, любов и а, някакво спокойствие, наистина душевно спокойствие, чрез дела, медитации, някакви изпълнения на закони, молитви и така нататък. Нещо конкретно, което трябва да направя, за да изпитам аз това, което Бог може да ми даде. Не ме разбирайте погрешно, вярата върви с дела, но ако нямаме вяра, няма как делата да ни доближат, единствено и само делата да ни доближат към това, което душата ни има нужда. И не можем да заслужим любовта, милостта и прошката на Бог с наши дела. Това означава, че ние се сравняваме с Бог. Ние можем да достигнем Него, за да може Той да ни даде одобрение. И другото, което е, че Бог не търси това. Той е като един добър баща, като един добър родител, който иска най-доброто за детето си и няма да спре да обича детето си, ако детето му прави нещо лошо, но би искал най-доброто за него и прави път на детето към него, за да може да са заедно и да имат взаимоотношение. Та, наистина в 8-9 стих се казва, че нашето спасение е дар от Бога, защото не можем да заслужим нищо. Ако ние заслужим нещо, това означава, че ние имаме гордост. Че ти можеш да направиш нещо конкретно, за да заслужиш любовта на Бог. Любовта на Бог не е условна. Не може да поставиш условия на любовта на Бог и като направиш еди си какво, Той да започне да те обича. Няма как да стане това. Това е гордост. Затова и в 9 стих се казва не чрез дела, за да не се похвали никой. И това не ви го казвам, за да ви може би осъждам или опреквам по някакъв начин. Просто това хора се случи при мен. Наистина делата, които се опитвах да правя, по никакъв начин не ме доближаваха до това, което имах нужда, а именно Бог. Той дойде. Той дойде да ни спаси. Толкова много ни обикна, че даде единствения си син да умре за нас, да възкръсне на третия ден, което е още по-важното. Освен жертвата на Исус Христос, която за нас е толкова ценна, трябва да знаем, че имаме и нов живот в Него чрез възкресението Му. Когато Исус Христос възкръсна, Той възкръсна за нов живот за нас, за да може ние да не сме мъртви в духа. И това е, може би, отделна тема, в която бих навлязала в следващия епизод, но това е историята ми, хора. Наистина не виждах логика, не усещах този мир, който наистина не може да се обясни. Бог ме освободи от много неща. Бог ме освободи от страха от отхвърляне, от страха от изоставяне. Освободи ме от това да си мисля какво другите мислят за мен. Освободи ме от това да слагам идентичността си в нещо друго, освен в него. Освободи ме от това да имам ниско самочувствие. Хиляди неща, с които хората в днешно време се борят и се опитват да го направят по свой собствен начин, със своите си дела, това, което света им казва да направят, за да могат да достигнат някакво съвършенство. И за мен това е Исус Христос. Исус Христос е съвършенство. Той дойде на земята, живя един перфектен живот и толкова много ни обича, че отиде на кръста за нас. И това не е нещо лесно. Дори вие, ако се замислите, бихте ли умряли за най-близките си хора? Може и отговорът да е да. А сега следващия въпрос. Бихте ли умряли за непознат човек?
до толкова да го обичате, дори той да не ви познава, че да умрете за него. Бихте ли го направили? Защото Исус Христос точно това направи. И не само това, ами понесе какво ли не, като подигравки, като изтезания. И това за теб и мен. Той го направи за нас. Направи го, за да имаме пълнота, изобилие, радост. Бог не ни е дал дух на страх. Той ни е дал дух на радост, любов и себевладение. И точно това е Святия Дух. Точно тази интуиция, която в началото споменах, всъщност това е Святия Дух в нас, който ни води, който за нас е като компас. И да, просто нека това да е насърчение за вас. Да бъдете търсещи. Наистина да търсите истината сами за вас. Защото на мен никой не ми каза какво да правя. Аз имах желание да открия истината. Не ви казвам на вас да вярвате в Христос, въпреки че много бих искала. Но потърсете сами за себе си. Ако имате интерес към това, истината ще ви се разкрие. И истината ще ви освободи. В Библията се казва, че който познае истината е свободен наистина. И смятам, че ако дадете шанс на Библията, на Евангелията, да познаете Христос, смятам, че сами за себе си да имате взаимоотношения с Него е много по-важно от това какво хората ви говорят за християнството. Защото всички могат да имат някакво мнение, но вие лично може да си изградите такова, когато навлезете в дълбочина да изучавате Библията и като цяло да имате представа за Исус Христос, кой е бил наистина. Така че благославям ви, благодаря ви, че слушахте. Ако да имате някакви въпроси, наистина ще се радвам да ги оставите в коментар. Преглеждам коментарите, интересно ми е какво имате като мнение. Последвайте ме в другите социални мрежи, както в Instagram, така и в TikTok съм активна. Ще се радвам наистина да имаме повече общуване и да задавате въпросите си, които може би не бихте ги задали на всеки. Ако съм пропуснала нещо като въпрос, който вие може би сте имали, може да го зададете в коментарите и ще се постарая в следващия епизод да мина през тези коментари. Благодаря ви, че слушахте. Благославям ви. Амин.